При изследването на жената трябва да се правят редовно микробиологии. Още от тинейджърска възраст децата да не се притесняват, ако се налага и имат продължителни течения. Трябва да се изследват микробиологии с диагностициране или отхвърляне на бактерии, на гъбички, както и на микоплазми, уреаплазми и хламидия, които пък имат отношение и към репродуктивното здраве на жената. Към прегледа се включва и ехография на жената, с която ние диагностицираме състоянието на матката, на яйчниците, както и съответно с съвети за репродуктивното здраве, с допълнителни изследвания на хормони или доказване на яйчниковия резерв, съответно работа допълнително с колегите от репродуктивната медицина. Насочеността за профилактика на женското здраве трябва да бъде активна, трябва да се работи по този въпрос, за да може, ако се открие заболяване, то да бъде навреме открито, лекувано и да нямаме болни жени. Авис Медика. Здравето ви в сигурни ръце.